коментара за мача. Кратък въпрос, с кратък отговор ще дам. Един от първите ни слаби мача. Кое не се получи в играта на Беран? Нищо не се получи. То, на повремето един от основните ни играчи, най-основният ни играч, Кук, каза, че има проблем, решихме да го съхраним. Нищо не се получи, просто защита на нападение. Това е в общото. А противника къде превъзходиш тогава? Ами къде превъзходеше, за моя огромна изненада, нали, те отвориха матча малко по-заспаличко така. Ние се подведохме по тяхното темпо, макар че искахме всяка една възможност. Все пак вчера са играли матч, ние би трябвало да сме малко по-свежи. Един от основните им играчи вчера се контузи. Смятахме, че къса ротация трябва да сложим, да интензивна игра да наложим. Те започнаха по-заспаличко, ние започнахме по тяхното темпо и така не се съборихме цял матч, а те се събориха. Те просто подходиха дори второто време с много по-голямо желание и енергия от нас. Благодаря много.